камера. Добър ден! Сега ще ви покажем как да си направите къща за 1 минута. От какъвто материал ще аз ще трябва тухли. Така, почвате да редите купчета на 4 на 5. 4 на 5 го правите. Редите тук 3. И тук още 2. Така. Качвате се нали отгоре. Така правите. После редите втори пласт купчета. И накрая трети. Да може къщата да е максимално ниска и тясна. После правите покрива. Ето по този начин. Спирате полета. Така, правите мазелта на купче и готово. Слате една врата. Невероятно. Факула. Излизате. И И къщата... така правим те мазе от една купче. И къщата е завършена.